Здравейте хора, аз съм Стилян и днес ще ви представя какво е това същество Skinwalker. Знам, че повечето от вас сигурно сте запознати с тази тема, но аз ще ви изложа даже няколко истории и ще ви разкажа всъщност историята на това същество. Да започнем. Всъщност Skinwalker е легенда от племето Навахо, което е индийско, за същество, което може да си променя формата. Някои интересното е, че казват, че може би е някакъв вид пазител на гората, а други казват, че е зло и не мисли добро на никой. Обикновено се появява като хуманоидна фигура, която може да се трансформира в четириноки животни, тероризира семейства в Южна Америка и Северна Америка. Разбира се, е било забелязано навсякъде. Иначе в Северна Америка за първи път узнават за това същество през 1996 година, когато един канал телевизия заснело същество, което било на камерите им. Ще ви се покажа тук отпред сигурно. Това същество било хуманоидно и затова са почнали да правят изследвания какво точно може да бъде. После The Desert News публикуват статия, че в Юта, докато се опитвали да заснемат НЛО, са заснели друго същество и даже са го помислили първо за извънземно, но после осъзнали, че има доста вид не на това, което сме свикнали да виждаме. Всъщност, там, където са забелязали това същество, е било двор на семейство, което имало ферма. И хората са забелязали, че всичките животни почват да изчезват. Първо си помислили, че са чакали или вълци, но после са знали, че не е точно така. Преместват се, обаче 18 месеца след публикуването на статията се започва отново да виждат това същество. Тери Шерман, бащата в семейството, разхожда кучето си до новата им къща и забелязва срещу тях вълк. То било, както той разказва, 3 пъти по-голямо от нормално куче или вълк. Имал светещи червени очи. Тогава Шерман решил да стреля във въздуха 3 пъти. То не помръднало и мускул, след което избягало. Семейство Шерман не са единствените, които са виждали това същество. След публикуването на статията и историята им, още хиляди, даже може би милиони хора писали в социалните мрежи и на телевизори, каналите, че са виждали същества, които не могли да обяснат. Да се върнем какво всъщност е Skinwalker. Всъщност, буквално преведено от Навахо, Skinwalker се превежда като с него той върви на 4 крака, което ни навежда мисълта, че всъщност това не е чисто животно, а е някакъв вид като вещица или нещо такова. Навахо не отговарят точно на тези показания, но казват, че всъщност Skinwalker не е животно, е някакъв вид зъл дух. Знам, че понякога звучи странно и крайно не е достатъчно за да вярваме, но понякога малко надежда помага. Има малко истории за Skinwalkerите, като са в човешко състояние, но тогава разказват, че и тогава са физически доста мощни и силни същества, както по принцип разказват, че като са в кучешка форма или друга, са доста едри и силни, явно и в човешка форма са същите. Човек намерил странни стъпки до къщата си по време на зимата и той пише в своя дневник. Сега цитирам: ако вали сняг,
е трудно 1200-1900 кг животно просто да изчезне. Видях стъпките му пред верандата ми. Виждаха се ясно. За жалост не можах да ги снимам. Същество с такъв размер не може да избяга без следа. Или да спре и да тръгне директно назад без да оставя нови следи. Каза той. Проблема е, че това същество явно може да е доста бързо и ловко, както разказват и други очевидци, които казват, пак цитирам: прецених, че на дължина е горе-долу около 7-8 метра, но не успях да видя нищо друго. Кучешката му глава беше по-издължена и с по-големи зъби. Причаше на скелет. Оплаших се и тръгнах назад. Ако някой може да ми каже какво е това, моля веднага да ми се обади. Каквото да си говорим, тези същества не са особени. Те са големи, силни и много опасни. Често казано, и аз съм ги търсил, признавам си. Въпреки, че не съм намирал нищо, ми е много интересно да разглеждам и да уча за тези същества. По принцип хората не мислят, че трябва да се страхуват от тях, а да си дадем поука, че тези същества не са нещо по-голямо и по-лошо от нас. Ние трябва да се научим да живеем с тях, както хората в Америка. Вие ми кажете според вас, това истина ли е? И ако да, защо? И ако не, пак защо? Благодаря, че гледахте. Пишете в коментарите какъв да е следващия епизод на Паранормално. Всъщност то не на Паранормално, но на криптозоология. И чао и до нови срещи!